Още малко са аплодисментите. Да чуем за булката! За младоженеца! За кумовете! От името на младото семейство благодаря на всички гости за тези прекрасни, тържествени, приятелски аплодисменти. Добре сте дошли, скъпи младоженци, уважаеми кумове. Нека започнем сватбеното тържество, спазвайки българските традиции и обичаи. Скъпи младоженци, от днес вече сте семейство. От днес вашите две пътеки се сливат в една чиста такава. Носи се поверие, че който мине по тази трицветна дъга и си пожелае нещо, то непременно ще се сбъдне. Бяла е дъгата. Бяла, като бялата рокля на булката. Чиста и бяла е днес душата й. В бяло е обичта, в бяло е и радостта. Бъдете не само добри съпрузи, но и добри приятели. Делете с искрени очи и хляба, и леглото. Червената лента е символ на любовта. Аплодисментите от гостите. Червена е дъгата, червена като кръвта. От днес кръвта на двата рода се срива в едно, за да се даде официално началото на едно ново поколение. Синята лента пък е символ на хоризонта. Още веднъж аплодисменти. Синьо е морето, синьо е и небето. А общо между тях, уважаеми гости, е, че и двете ни карат да мечтаем. Мило семейство, хванати ръка за ръка по този начин, следвайте общия път, мечтайте заедно и по пътния вятър ще ви последва. Още веднъж аплодисменти за младоженците. А през следващата минутка при нас искам да поканя две дами, дарили с живот нашите младоженци, а именно тъща Виолета и свекърва Лазарина. Нека да заповядат. Аплодисменти за майките на младоженците. Добре сте дошли, мили дами, честит празник казваме. В този момент ще видим една прекрасна погача, мед и сол. Ваш се пада честа да захраните вашите деца и техните кумове. Може да минете двете майки тук от тази страна. Ще помоля първо тъщата, мама Вили, колегата ще задържи поднос. Мама Вили да очупи две малки парченца, които да потопи в сол, за да даде на младото семейство. А защо в сол, скъпи гости? Защото живота на семейство Кенарови ще има и своите трудности. Ние пожелаваме те да са малко. Първо за дъщеричката. Добре. Още едно залче. И за зетко в случица. Малко случица. Точно така. Аплодисменти да чуем от гостите. А сега е реди на свекървата, мама Лале. Ще ви моля да повторите същата процедура, две малки залчета, които този път да потопите в мед. След трудностите, мило семейство, идва реди на сладките мигове в вашия живот. Малки залчета, по-късно ще вечеряме, мама Лале. Първо трябва да бъде булката, която след като опита от погачата с мед, трябва да бъде сладка и сияйна като него. Разбира се, първо за булката, точно така. А след като младоженец се опита, нищо по-сладко от неговата булка да не вижда и право в очите да я гледа. Аплодисменти, мили гости. Сега ще помоля мама Лале още веднъж да повтори същата процедура. Две малки залчета, потопени само единствено в мед, за кум Вили и кума Ивона. Аплодисменти да чуме за кумовете. От днес те ще бъдат рамо до рамо с младото семейство. Пожелаваме им да бъдат весели и засмени по време на цялото сватбено тържество. За кумата да е сита, да върви хорото и купона. И за кума, че след малко има мед да му капа от устата. Аплодисменти! Благодарим ви, мили дами. Посрещате децата си подобаващо. Може да вземете своите места. А след захранването е време да продължим и с първата на здравица. За целта сме приготвили пенливо вино от лежал